сърдечно да благодарим на всеки един от вас тук за уважението и за подкрепата ви. Присъствието ви е истинска чест за нас. Ракът в детска възраст не познава бариери. Всяко дете, независимо от неговата възраст и религия, може да развие такова заболяване. Обединяването на родителите, професионалистите и съмишлениците ще доведе до постигането на една обща цел – да се гарантира, че всяко дете с такова заболяване ще получи възможно най-добрите грижи. Поставянето на тежката диагноза предизвиква огромен стрес, а самото лечение е продължително и тежко, както за самите деца, така и за техните родители. По време на лечението, което продължава от 6 месеца до 3 години, а някой и цял живот, децата не могат да посещават детска градина, училище и да се занимават с любимите си дейности – спорт, рисуване, танци и други. Липсват нормалните социални контакти. В България средно на година се разболяват между 100 и 150 деца на възраст от 0 до 18 години. Ще цитирам родителите. Целта, която сме си поставили като родители, преминали през този ад, е да защитаваме правата на децата с онкохематологични заболявания, да подобрим социалната им адаптация по време на лечението и в последващия период да осигурим помощ за децата и техните семейства за преодоляване на емоционалните последствия от болестта. Целта на това събитие е да обединим в едно изкуството и доброто. Можете да подкрепите децата, като закупите фотография по избор, един от ваучерите за фотосесия, който ще намерите на масичката до кутията за дарения или пък просто да оставите нещо в нея. Ще оценим всяка подкрепа, дори да не е финансова. Снимайте, тагвайте се, споделяйте за нас, нека каузата ни достигне до повече хора. Нека не забравяме, че нашето Пловдивско детско отделение за онкоболни деца също има нужда от подкрепата ни. Нека всички станем част от изкуството да даряваме добро. Така, за тези, които не знаят коя съм аз, нека накратко се представя и себе си. Аз съм Габриела Чолакова или просто Габи. Завърших фотография и графичен дизайн в академията тук в Пловдив и от тогава работя като фотограф. Всъщност не знам дали е правилно да използвам думата работя, защото аз не просто работя. Аз живея с изкуството във всичките му форми. Изкуството ме вдъхновява и ме лекува. Носи щастие и страст в живота ми, които аз също се опитвам да предам на хората, докато ги снимам. Две неща за моето творчество. Може би защото като личност съм доста темпераментна и снимките ми са такива, наситени с много емоции. Другото е, че обожавам да се запознавам с нови и различни хора и може би поради тази причина с много от клиентите ми създаваме приятелства. Често се случва, след като допусна някой пред обектива си, да го допусна и до сърцето си. До сърцето си допуснах 6 нови бъдещи фотографии, които имах честа да обучавам. Искам да изкажа огромното си възхищение и респект към тези хора. С тази снимка искам просто да я подаря на жената. И да, ако може да я сложите при някои деца, да виждат, че има надежда, че могат да продължат напред. С удоволствие ще я приема и ще я ставим в дневния център. За разлика от възстановителния, където се лекуват само деца в ремисия, във възстановителния е ежедневно за деца на активна терапия, плюс тези, които са в ремисия. Така че с удоволствие ще я имя. Да, това е за вас. Занеса и идея си нямате колко силни са тези деца. Със сигурност. За съжаление, децата ги учи да са силни, но са изключително силни и борби.